Ако мога да го чете, обичам. Весе, Любо, как сте? Ами има и аз сега как сме. Няма не се сами Пусти радиото да чуем моторна лодка. Внимание, внимание! Един тръгнал с една лодка и карал на срещното движение. Всички да се пазят. И то се обажда обратно и вика, абе не един бе, много са. Всичките са там. Ето сега, това съм и аз. Да знаете, тук вятъра духа насам. Ако трябва да се спача нещо, вие велечката ще ги отведе там много хубаво с клуба. Човек отива до там. Докато стигне до това. Ние за тебе да напълниме гледахме бутилките за скубата, а бензин? Който скуба на дева, това и си как? От цялата работа забрихме бензините. А тая Марина, дето взема, трябва да сипеме и за дингито, и за... Ще може да дойде момент с дингите тук сега. Няма, ако се пребира, Колко възна е вятъра, бе? 30, ще... ти знаеш, иначе, те не спасителният лошо като е. Чай да ви кажа нещо, спасителният стол е ома бялото. Така? Отгоре. Това се вади и се дърпа на ръчката. Точно да. Върнаш колата, дърпаш ли патрон, Това е ли зависи? А, това е пластик нека. това е с бялата цъпка към Така? Днеска се отприш, тук се надуеш да пеш и няма пайда. Днеска се облати в петката на ръчка се дърпа при вънка като вече. И той се надува. Става лодка, ама столапка се стара отека. Добре, И трябва при това... дръпна вече. Не, обаче релко Виж като... не може да извършва разлика. А когато се отвеяне в скала и в пука, там трябва да се прави ефект. Това е ето от дингито, обаче. Ема дингито има сега, той може да управляваш, ако има. Нашия случай! И понеже се чина от едната лодка и по-по. Нашия случай бензина се оказва важна работа. И ще го изтука на някакво. А да готино си? Дингито е бензина, а гяхта с нафта, нали? Да вземе да забъркаме едно тесто за мекички и дома. Това ти може да му разпъркам. Обаче, аз не знам да го... Обаче наближаваме от кружката и да усеща задеца. Успех, който го прави. Питър Айланд ще ни покаже малко закрила сега. Аз викам да ходим ето някакви тамарани, да си кефи на Ма ти много ги доближи, ние трябва насам, нали? знам, ама да ти кажа, че съм се заплатил там да си хванеме муринг бол. Верно ли говориш? Еми, Тук тия заливи не са хубави, тия са полузаливи. Абе, я някакъв залез, хубаво това да е залез. Хубавия залив, отсреща, дето е малко по-спокойно. аз питам плане. Не, не има човек. Там е настрън. По-критики. Да. Давай на това, давай на залива. Големите течения и там близо до Бе, дай на залива, пък това Христо ще го оставим да се разходи сотка. Не, това не е верно. Виждаме по просто ли ти правят заедно. И напред по моторните лодки. Да, то се кара супер. Как си са моторните на такива? Дай на